Скъпи журналисти и скъпи партньори, позволете ми да ви приветствам с добре дошли на технологичната премиера на Windows 7. Днес е особен ден за всички нас, всички тези, които работим в сферата на информационните технологии. Днес е ден, в който нещата наистина ще започнат да текат по-бързо и да се развиват още по-динамично. 8 часа след като беше отворена предварителната поръчка на операционната система Windows 7 в Amazon.com в UK, Windows 7 би по брой поръчки Хари Потър, което вече е новина и предвещава наистина интересни събития за бъдеще. Технологиите стават все по-сложни, компютрите все по-сложни, софтуер е все по-сложен. Всичко това, което ние изискваме да изпълняват нашите машини, става все по-трудно за изпълнение. Но на къде се развият технологиите? На къде ни водят? В крайна сметка, до къде ще стигнем? Microsoft е поел своя път. Целта е начинът, по който общуваме с машините, да бъде все по-лесен. Колкото по-сложни са приложенията и задачите, които изпълняват компютрите, толкова по-лесно ние да общуваме с тях. Интуитивният интерфейс, общуване с команди, с глас, с движение, компютър, който предугажда това, което ние искаме. Интуитивен интерфейс. Начинът, по който ние общуваме, да бъде еднакъв. Дали сме в офиса, в къщи с компютъра си, или с мобилния телефон, или гледаме телевизия. Опитът, който имаме, да бъде един и същ. Windows 7 е стъпка точно в тази посока. Обединяването на трите екрана. Телевизор, мобилен телефон и компютър. Windows 7 е вече тук. Той стъпва на три основни направления. Сигурност и защита. Първото. Втората основна концепция е, че тази операционна система е изградена изцяло на обратната връзка, която ние получихме от нашите партньори, от нашите клиенти. Допитахме се до тях за това какво те искат да получат. Какво те биха искали да видят в едно бъдещо развитие на компютрите и начина на общуване с компютрите. Това, което чухме от тях, всъщност ни накара да направим една система, която е съвместима. Основното е компютърът да може да общува с периферията от устройството, с което е свързано, а също и с програмите, които са инсталирани на него и всъщност доставят това, от което ние имаме нужда. Днес технологичната премиера на Windows 7 за крайни потребители. И нека да чуем какво ни казаха крайните потребители, в крайна сметка какво ние от Microsoft доставяме на крайните потребители с новата операционна система. Ние чухме, че потребителите искат компютъра да стартира по-бързо и да се изгасе по-бързо. Чухме, че трябва да има по-дълъг живот на батерията, за да може по-дълго, когато хората са мобилни, да могат да се ползват от своя компютър. Също, сигурност на данните, лесен интерфейс за общуване, интуитивно, подреждане на иконите, намаляване на броя на кликовете. През последните години Microsoft работи в посока по-бърз достъп до приложенията, които се стартират на компютъра. Или ако го кажем, по-малко кликове, докато стигнем до това, което искаме. И то в посока да бъде по-лесно и по-бързо. Чрез всички тези действия, всъщност това, с което се добиваме, е устройство, което изпълнява сложни приложения, но по един прост начин. И по този начин компютърът става достъпен до много по-широка спектър от хора. Това не е машината, на която някакви програмисти пишат команди. Това не е машината, на която ти трябва да знаеш къде да се движиш в менютата. Всъщност това е устройство, което се доближава до мобилния телефон, до простотата на използване на телевизора с дистанционно управление, защото целта на това устройство за потребителите е те по-лесно да споделят информация, снимки, музика, аудио, също те да изразяват своите идеи, това, което имат да кажат на света, да могат да го създадат, а след това и да го споделят. И всичко това да става по един много лесен начин, какъвто те са свикнали да общуват в ежедневието си. Това става точно чрез свързване на компютър с цялата тази периферия от устройство, която ни заобикаля. Мобилни телефони, камери, рутери,
всякаква периферия, която е свързана с игра, други специализирани устройства. Всички те се включват много по-лесно, много по-бързо. Това, което ни се подсказва, е много по-добре свързано с това, което ние искаме да направим, устройството, което сме свързали. Обновяването на драйверите, инсталиране на драйвери, ако няма такива. Това става много, много по-бързо. Същото мога да кажа и за приложенията, които са инсталирани на компютъра. Наистина ние се постарахме да пуснем операционна система, която, разбира се, тя ще се развива в бъдещето, но в момента на пускане да е съвместима с максимален брой програми, които съществуват в момента на пазара. И смятаме, че се справихме добре. Въпреки, че ви казах, че ще говорим за бизнеса в средата на ноември, все пак ще споменем какви са очакванията на бизнеса и какво ние от Microsoft даваме на бизнеса с новата операционна система. Днес повишаването на производителността е от изключително важна роля за всички нас. В големи, в малки, в средни фирми. Служителите трябва все по-бързо да имат надежден достъп до информацията си, когато са в офиса, когато са в движение. Тази информация трябва да е защитена, сигурно съхранена и достъпа до нея трябва да е безусловен. Нива на достъп, права за достъп, всичко това, платформата, върху която се изгражда е новата операционна система. По-голяма сигурност и по-голяма защита за бизнеса. Икономисване на разходи заради това, че по-лесно ще се администрира развитие, пускането на операционната система, внедряването на операционната система в големи корпорации, когато трябва да се управляват няколко хиляди или няколко десетки хиляди компютъра. Това, както се досеща, е една наистина мащабна задача. С Windows 7 това ще става много по-лесно, много по-бързо и много по-ефективно. И като говорим за спестяване на разходи, ще навлезем наистина в една тема, която е актуална днес. Спестяването на електроенергия, управлението на процесора на компютрите е направено по един наистина по-ефективен начин. Говорихме вече за по-бързото включване, по-бързото изключване. Управлението на дисплея е много по-интелигентно, когато не действаме за определен период от време, първо се затъмнява, след това пада скринсейвър, хибернетизирането е направено по-ефективно. И в крайна сметка всичко това, консумацията на електроенергия при отваряне на повече приложения и натоваряне на динамичната памет на процесора е оптимизирано. Така че всичко това води до спестяване на електроенергия и смятаме, чрез общото внедряване на Windows 7 в целия свят това ще има положителен ефект върху околната среда. Сега е момента да благодаря на нашите партньори, с съдействието на които това събитие само би могло да стане. Това са нашите дистрибутори Polycom, ASBIS и BMG, дистрибуторите на OEM лицензии RISC Electronics и Most Computers, хардуерните партньори на събитието, които така откликнаха веднага и доставят компютри с инсталирана операционна система Windows 7, това са Sony и HP. Разработчици на софтуер, Bonnersoft и Microinvest, които вече адаптираха програмите, така че те да бъдат напълно съвместими с новата операционна система. Телеком и Mobiltel всъщност тук присъства като голям корпоративен клиент, който взе решение да внедри Windows 7 в собствената си система. Става въпрос, че всички компютри ще бъдат мигрирани на операционна система Windows 7, за да имат всички тези ползи, за които ние говорихме. И разбира се, търговските вериги Технополис, Техномаркет, Plesio и Multirama. Снощи в 12 часа един от тези партньори отвори своя магазин, за да могат клиентите, които са най-нетърпеливи, да си закупят операционна система. Там се събраха няколко десетки души и всъщност празненствата започнаха точно в 00 часа на 22 октомври. Днес забавленията продължават, защото говорихме за забавления. В една от търговските вериги ще се търси съкровище, ще има скрити седмици, които трябва да се намерят. Който събере седмици, естествено ще получи някакви подаръци. Това беше за сега всичко от мен. Ще поканя на сцената моите колеги Станимира Доброджалиева, която е продуктов менеджер за операционни системи в Microsoft. Здравей, Станимира. И Огнян Данчев, който е директор OEM в нашата компания, които пък сега ще ви дадат малко повече подробности.